Так му изпратих една моя клиентка, която беше от първите, които си взе Full Care крем на Калианто и реших да ви разкажа малко повече за него. Това е вторият ни продукт на бранда след така нашумялата защита на Калианто. Кремът има широко приложение, може да се използва както на суха, така и на влажна коса, като се слага много малко, между една и две помпи. Но най-важното е, че има възстановяващ комплекс, който действа отвътре с натрупване. Колкото по-често го използвате, толкова по-добре. А какъв финиш е за суха коса ли? Всеки, който го е използвал, знае. Добавихме му и термозащита, и пълна слънцезащита, за да може да осигури на косата оптимално възстановяване само с една-две помпички. Има много лека фиксация и е подходящ както за прави, така и за къдрави коси, за изправяне, за дифузер. Създаването на този продукт беше много трудно, защото е с натурален състав и го тествахме много време, но чакането си заслужаваше, защото наистина Full Care крем е божествен.